Няма да ти послужи за нищо. Сега кодът за достъп може да се получи само чрез моята ключова програма. Аз съм този, който диктува правилата на играта и колкото да си ловка, предимството е мое. Всичко е планирал. Не съм виждала такава формула. Винаги, когато въведа правилните стойности, се промени изцяло. Невъзможно е да намеря решение. Ако това, което искаш, е моя живот, защо не ги оставиш на мира? Нямаш причини да ги атакуваш. Ти си жесток. За мен ничий живот няма значение, освен моя. Затова преди време уби баща ми. А така също и един куп приятели и цялото ми семейство. Но има нещо, за което никога няма да успея да ти благодаря достатъчно. Когато се появи с твоите хора, спечелих един нов живот, който означава всичко за мен. И сега ще направя всичко, за да го запазя! Разрушителен юмрук на бързата звезда! Вече го имам. Изглежда случайен, но всъщност формулата продължава да е зададената. О, проклятие! Не може да е успяла. Знам го. Аз те накарах да се събудиш. Всичко е по моя вина. Когато го направих, бях дете, което се опитва да привлече внимание. Нищо повече. Едно дете. Сега трябва да те спра. Хайде, трябва да се спреш, моля те. Това е. Всичко да свърши. Сега. Проклетата е! Как е възможно? Да, това е! Успях! Ти успя! За момента се оттеглям, но не мисли, че всичко ще свърши така, момиченце. Ще ви погреба и теб, и умрука във вечната тъмнина. Аз, генералът, заповядвам на света да се преклони пред мен. Новият ред дойде. Моите мъгли ще бъдат новото слънце. Все още не е свършило. Няма да ме унижат отново. Обещавам да се боря в името на всички онези, които ме направиха такъв, какъвто съм. Мега разрушителен метеор! Няма за миг да отстъпим в тази трудна битка, нямаме път назад. Знаем, че някой очаква да направим по-различен този свят. Ще търсим надежда, приятели верни, заедно с тях. Ще мечтаем да видим нови чудеса.
Марти, събуди се! Виж, трябва да признаеш, че си станал мързелив, откакто спаси света. Свърши първокласна работа, но слушай, вече минаха 6 месеца. Ставай! Слънцето изгря преди векове. Остави ме! Не мога да повярвам, че още си в леглото. Аз съм станал в 5 часа, за да тренирам с Гав. Кой би повярвал преди година? Хайде, ставай! Ставай! Събуди се, да е време! Отвори очи, Марти! Остави ме! Снощи стоях до късно да помагам в тренировката на Джордж. Много добре. Аз отивам сам с Али. Ти си спи, ако искаш. Как? Днес ли беше през конференцията на Али? Господинът става като чуе Али. Още сега трябва да си измия лицето. Но ти никога не си миеш лицето. А къде е ризата, която си сложих последния път? Успокой се, Марти, моля те. Да, ето я. А обувките ми къде са? Знаеш ли къде са? Кой аз? Някога да си ме виждал с обувки? Стига, Батънс, моля те, помогни ми! Но защо да ти помагам? Първо трябва да те чакам да станеш, а сега и това. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Десислава Христова. Ролите озвучиха артистите Светлана Смолева, Анатолий Божинов, Камен Асенов, Георги Стоянов. Тон режисьор Димитър Русев. Режисьор на дублажа Симона Нанова.